Здравейте хора, аз съм 9123. Днес ще снимам Майнкрафт. Това е поредицата на креатив. Бях построил, като се бях опитвал да снимам, бях построил вятърната мелница и Макдоналдса, който виждате. Не можех да кача епизодът, защото нещо снимането се провали и в този епизод ще довършвам строенето върху Макдоналдса. Аз сега влизам. Да, и брат ми сега ще влезе. Аз тръгнах към басейна. Добре. Така пък не става. Добре, значи тук ще ги цапна. Добре, вече така става. Тук ще сложа един чест. И тук на каста може би... Как да се опитам да направя нещо, което да има пари. Има чест, но трябва да има нещо отгоре. Не знам, честно казано, и аз какво да сложа. Една глава, от която ще излизат парите. Да взема само стъкла. Спомняш се, като ти бях подарил да залазя на Макдоналдс. Прайса на Макдоналдс. Се превръщаш. Добре, мисля тук да направя една маса. И така. Искаш тук да направим някои коли, дет може да се движат? Може. Да. Не, много са грозни. Що да са грозни? Аз ти казвам, че са грозни. Не е грозни. Ще направим някакъв парк. Добре, значи трябва да сложа фенс. Ей, така. Да ме хората да видят как се правят подвижни коли. То ти много ги знаеш. Ма ти знаеш. Ема пътя ще трябва да го дебеляваме, а пък иначе това е пътя. Не, да направим някакво паркинг, няма време на пътя. На Макдоналдса ще има някакъв паркинг до него. Да взема само бялата вълна и черната. Ела за малко, ела след мене за малко, да ти покажа как да направим такова. Ела, иди да покажа само тук, как да направим някакъв знак на такова, на паркинга, чакай. Чакай, взема сега. Иди да пише, че е паркинг. Иди, чакай. Тънк, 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 тънк. Чакай малко. Няма бъде точно така. Чакай, и тук да напишем, че е паркинг. Дървото трябва да се спуска и от тук. Да, по средата трябва. Не по средата, бе, и тук. Да, чакай. Да сложа. Добре, аз отивам да правя паркинга. Ти едно знак и да пише П. Малко да ускоря да някак. Това е епизод 2. Очаквайте на Survival поредицата ми днес нов епизод. Бате, гледай, стрелямта и стрелата се облъсква към мене. Окей. Иска щите.
Добре. Помня си нашия свят тежко практика, като бяхме в трафик. Ще да едно почва. Не можа. Искаш да направим някаква бесилка. И да бесим прасета. Не. Няма етап. Аз имам там... Обещи ли се обръщането? Къде беше? Какво трябва да запиша на днес? Динарбон. Да. Аз искам да си обърна едно прасе и да си гледам. Да картита кош. Крипър с палма. Също спомняш се ония номер, дето пишеш на никнейма Динарбона и Дай си се обърна. обръща. Даже, Чакай. Излизам се малко. Добре, той ще излезе за малко да си го напише и ще ви го покажа. Двойната беше, нали? Май не знам, забравих. Ще направя сега една кола, която може да върви сама. Автоматизирана. Чакай сега, коя редстон блока? Това е... Кол блока, това е... ето го редстон блока. Обърнат ли съм? Чакай да намеря. Чакай. Май не съм. Не съм. Не си. Ама аз строих отделение, бе. Да, забелязах. Бати го пака си. Добре, трябва да взема нещо черно. Черната вълна не става. Бедрок. Това взема. По принцип с него правя. Опс, бате, ама гледай къв съм. Опс. Ида при паркинга. Добре. Ама виж. Къв съм. Тази кола ще бъде само да ви покажа как... ще погледна към музика, че видяхте. Ето го, той е обърнат. Защото се кръщи Динарбон. Добре, чакай. Ето така се слагат слайм блокове, отдолу се слагате нещо черно, стига да не е бедрок. Така отпред слагате две, тук едно от всяка страна. Слагате тук пак за гумите. Слагате отгоре по... така още слайм. Такова. Да. Взимате така, за да може да обърнете об сървъра. Ето. И системата се активира, защото обърнахме об сървъра. И тук слагате един обикновен пистън. Взимате редстоун блокът и го слагате тук. Защо не стана? Много тежест ли какво? Много тежест. Ако стане така някой път, чупите просто и ето. Ама откъде да се проваля? То не се е провалил, просто не се слага от тая страна. Объркал съм страните на пистъна. Не знам защо не става. По принцип, другите пъти, които съм правил, е ставало. Опа, защо об сървъра? Тази кола нещо си играе с мен. Добре, не знам защо е бъгнато. Много тъпо провалили Майнкрафт. Не, правим подписка. Много смотан, не знам защо ни тръгва. Я леко всяки на мене кабелите. Ако се чуете на мъто на Макдоналдс, защо сложих така лампи,
Защото искам тук отпред да бъде малко по-светло, сякаш свечи. Но не искам да слагам лампи или пък глоустоун. Малко ще трябва да разширя този паркинг. Ого, таскет, у нас е го убил. Ме убил Как като никакъв много. як дъма вече имам. Много всяки дъма вече. Що убия, не го... Аз ти не го убих ли, не иска да го убия, беше добър. Беше от добрите. Добрите глупаци. Два чикени с сбит лица. Ох, аз взея бранти, бе. Дъма бранти. Дъма. То е айран. Дъма. То е дъма. Гледай с моите шепа, които са ног. Бати, чакай. Един е по-най вече не действа за къде. Един е по-най действа. О, да, спомням си тия брони диамантинчи как изглежда. Аз се постоянно такива брони се слагах, защото ма кефеше как изглеждам с моя скин. Аз бях с един друг на Саски. Аз съм с точно Саски. Може би другият епизод ще сложа друг скин. Има аз съм те от Майнкрафт. Опа. Аз влизам. Добре, така постави дърт. Добре, ще поставя газ. Тук ще поставя. И сам да наглася. О, клипът става дълъг. Нещо да наглася айтемите за следващия епизод. И добре, сам да дойде той. Дай на чарта. Чакай, влеза. Чакай ме. И аз ще сложа брони, за да изглеждам по-яко. И една бравичка, защото много ма кефи. Ето как изглеждам. Окей, ама на паркинга на Макдоналдс. Добре, чек. Няма го завършвам. Служи си бронче, бе. Аз тура айран брони. Аз по-ма кефът, като си с диамантини брони, то текстчур пък. Май, аз ще слагам такива. Ето съм да ви покажа как изглежда неговите айрон брони. Те са като твоите дайманти. Да. Защото сме с еднакъв текстчур път. Не сме с еднакъв. Защото... Да. Добре, хора, това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте, абонирайте се за мен и